Какво? 5000! 5000! Какво ста, хора? Аз съм Контролбеге и днес снимаме в Ендергод. И да, това ще е първи епизод в Ендергода, ще е ферми, ако сте чули брат ми, сори. Да, това ще са фермите в Ендергода, нали? В момента ще правим малко редове. Колко много съм изчистил дърт, и сега имам този дърт в мен и някъде още мисля, че половин чест и това. И още един чест. Смисъл, два честа и половина някъде. И това така, той някъде доста високо беше. Така, това се завъртва така и стига там, чак до там. Мисля това да го събарям, ама сега имам толкова дърт, нали? И две кое до мене. Да. Здрасти. Де, сори, че не са Зекса този клип, ама просто Зекса си е на село и да. Другия клип със сигурност ще е с него, защото ще е през седмицата. Май. И... да. Тук сега ще се развием, сега ще ви покажа фермите, после ще ви покажа и дупката за къщата. Защото е тъпа къщата. Да, възикам. Просто ще има всичко. Да. Само трябва да събера малко обсидиан и така нататък, за да стане всичко окей. И... къде е само 3 блока? Всичко е по 4 блока. Да. Надявам се клиповите видеа ви харесват. Нямаше клипови толкова много време, защото са саднали от едно нещо. Просто се отказаха, ама просто... не. Пак почна. И да. Не ми пука колко хейч събера или нещо такова, ама просто ще си снимам за удоволствие. Не ми пука ви дали ще хейткате или не хейч. Ай, дърпайте. Те. Нещо ново. Ще има поредица в Ендергод. Чакайте. Не. Окей, тихайнато, Prank Legend съм. Купех си го миналия World преди... купех си го, нали? Ама се го купех преди 2 или 3 дни преди рестарта. И като го рестартнаха и... RIP Everything. За да... Те. Да. Да ви кажа сега, този Крис Л, заради него, защото ние се познаме отдавна с него още от един сървър, много стар сървър. И оттам се познаваме с него и той ми даде тази лопата. И не съзнание дали ще му я върна. Може да се я конфискувам за мене си. Рип, Гирт. Идвам да спася. Де се притесня? Идвам. Егоди. Това седи като... седи като няко... лайно. Иш, фак. Ще се отдавя, хора. Няма да има повече клипчета от мен. Майка му що? Майко! Да, бяса. Тихо е, мичка. Бягат бират. Вой. Дай нагоре. О! Тей, да. Мога да играя Майнкрафт, просто иска да възтресна. Папа. Хаштаг да стреснеш зрителите. Мале, говоря някакви глупости. Да, надявам се клиповете в Ендергода, нали, този да ви е харесал. Да, ще направя този ред, ще направя още един и ще спирам клип, защото няма какво да казвам. Като съм с Zex Драго, ще му се посувам, нали, и ще има какво да говорим в клипа. Rip Everything, Rip Life. О, боже. Много се зарадва, че съм направил ферми и почти цял холм. Защото той не е направил нищо, защото той винаги е бил мързел. Значи има. Да бе, сега ще покажа дупката. Добре, покажам ви къща, хора, и спирам след после от някакво да правим. Фак мах. Боинг. Да, ето е къщата, това е къщата. Като
цяло, ето един чест дърт тук, това тиква, това ми го дай, това така, взем този дърт, няма имам само още един чест дърт. И... Are you ready, guys? Какво? 5000! 5000!